Здравейте! В днескашното видео ще рисуваме нещо много интересно. Искам да направя декорация за стаята си и съм намислил една много интересна идея, която включва Фин, Джейк и принцеса Бъбълга. Обичам да гледам анимации, това е нещо, което просто ме отърсва от цялото ежедневие и просто обожавам да гледам анимации. Даже имам татуировка, ако може да се види на Стивън Вселенски. Мисля, че е някъде тук. Колкото и странно да звучи, обичам анимации, просто за мен това е най-любимото нещо на света. Няколко неща преди да започне видеото, които искам да спомена. Първо, не забравяйте да харесате, да се абонирате и да оставите коментар във видеото, понеже помагате адски много на това да се развивам. Не искам да съм поредния контент креатор, който прави някакви глупости и с това печели аудитория и не знам какво. Искам да правя наистина качествено съдържание, което да помогне на повечето хора и разбира се да предам знанията, които имам аз. Още няколко неща, които искам да спомена. Едно от нещата е, че както забелязвате, качвам доста рилове, както в YouTube, така и в TikTok и в Instagram. В трите платформи нещата вървят различно, но се забелязва едно и също нещо и това е, че хора, които се абонират за канала ми, са англоговорящи и то от най-различни страни. Затова аз чудя как да продължа. Да продължа да правя контент на български язик или да сменя контента на английски. Поне тук ще изпиша имейл на екрана, в който вие може да пратите своя рисунка и в близкото бъдеще ще направя видео, в което ще се опитам да ви помогна за някоя рисунка, как да я поправите, какво трябва да направим или просто ще ви роустна и това ще бъде. Като цяло изпратете, всяка една рисунка ще бъде разгледана и ще бъде показана в видео, обещавам. Да нека да не губим повече време и направо да започваме. Аз ще започна с това да нарисувам Джейк. Нека да кажем, че това е средата, макар че ще бъде умно да измеря с линия, понеже знаете, хората не сме винаги точни. 30, значи на 15, тук е средата. Ето така, намираме средата и точно по средата ще бъде носът на Джейк. Това са три много лесни рисунки, които със сигурност и вие ще може да нарисувате. Тук ще се опитам да обясня какво правя. Не, че е много сложно, но както виждате се опитвам да нарисувам очите на Джей. Както знаете, очите се рисуват трудно, просто защото са кръгли и това е всичко, което трябва да направите, да внимавате за симетрията и това е полека, бавно и спокойно рисувате. Да, като цяло чертайте си го, после си го изтрийте с хлебна гума, внимавайте да не се размаже като при мене с дланта ви. Това са съветите, нищо сложно, скицата е елементарна, просто внимавайте наистина. За оцветяването пак не е нищо сложно, просто си вземете палитра и ако имате някакви бои, няма значение какви, но най-добрият случай това ще бъдат акварелите. Започнете да смесвате необходимите цветове, за да получите цвета на Джейк. Аз имах късмета, че имах някакъв цвят горчица, който наподобяваше много цвета на Джейк и се получи точният цвят. След дълго смесване, понеже не съм работил с такива бои от поне година, че и преди това нямам почти никакъв опит. На мен любимите ми бои са водните, предпочитам ги и просто беше истински ужас да работя с акварел. Повече никога. Ох, разгеле! Ето този цвят търсехме, ето го, вижте го тук, не знам дали го виждате. Но да, жълто с много малко оранжево. Много малко оранжево. Поне от моите боички, аз ползвам някакви акрилик колър, не знам. Питах жената от книжарница да дай ми някакви хубави бои и тя каза, те много са хубави. Имат 15 цвята. Преминаваме към следващата стъпка, която ще е да рисувам на кенваса най-сетне. Фърлих си палитрата на леглото. Ей, бах ти гениалното, хора! Понеже снимам с задната камера на телефона си, в момента на прозореца се отразява какво се вижда на телефона ми, което е брутално. Ето тук започнах да рисувам, като използвах вече готовия цвят, който беше комбинация от оранжево и жълто и го нанесох върху цялата рисунка, като после добавих към него кафяво и го добавих в ъглите, за да се получи този 3D ефект. Добавих го и в долната част на мустаците на Джейк или каквото и да е това. Смесих си малко розово, което се получава комбинация от червено и бяло, мисля, че го знаете. Добавих го на бузките, за да бъде сладък, като мен. Малко черно покрай очите и внимавайте с кръга, защото той е много гадна форма и внимавайте просто.
После с бяло и жълто може да го правите, ако нещо нацапате, но да. Като цяло това беше за първата рисунка. Продължаваме към втората, а тази ще ви я покажа в края отново. Продължаваме с втората рисунка, която е на Фин. Започваме с скицата. Скицата направо я превъртам тук на екрана да я гледате. Тя е много лесна. Просто намерете някаква снимка на Фин и я нарисувайте. Два кръга и голям кръг. И да, това е за скицата. После за цветовете ще се използваме бяло и синьо, защото просто бяло е скучно, а синьото е любимият ми цвят. Не базикам се, но харесвам и синьо. Добавих се ги тук на палитрата, както виждате. Тя не се мие, нямам разтворител. Използвах една огромна четка, с която нанесох боята по цели. Ето, готова е. Много чесън. Това е домашен дюнер. Ако искате рецепта, ще ви напиша в коментарите. Много вкусен. Има ориз и царевица. И пиле. Това и сега ще облади сам. Лият лист, точно както при първата рисунка. Не е нищо сложно. След това в ъглите добавих малко черно към вече готовия цвят, който беше комбинация от бяло и синьо, както казах, и нанесох в ъглите по същия начин, както при другата рисунка. Няма нищо сложно. След това нанесох и, разбира се, около лицето, там където приключва самата качулка, за да може да се получи този 3D ефект, колкото се вижда. А след това за самата кожа използвах червено, жълто и бяло, като имах доста затруднения с това да получа точния цвят за кожата, понеже нещо винаги се объркваше и това, което се объркваше, беше, че бях добавил изключително много червено. Цяло трябва да има добър баланс между червеното и между бялото и между жълтото. Между всички цветове трябва да има баланс, тъй като ако добавите много жълто, ще стане все едно Фин е болен от жълтеница, все едно сега майка го е родила и той е болен от жълтеница горкия. Пък ако добавите червено, все едно е бил тук в София на улицата през януари месец на минус 7 градуса. Разбирате ме, тези, които сте от София. И да, след много мъки получих необходимия цвят, който беше. И бях толкова радостен. Викам си, аз съм про, не мога да повярвам. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me, but they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do, and when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Сега трябва за принцеса сладкодъвка. За нашата любима принцеса сладкодъвка ще смесим ето тези цветове. Pink, Rose Red. Това ако е Rose Red, това е чисто лилаво. Какво беше друго? И ето това. Пастелено розово. Мъкни. Чувал съм някои хора да казват розово. No comment. И ето, че започнахме с третата рисунка, която е на тази сладка дъвка. Сванахте ли шегата? Сладка дъвка, сладкодъвка. Да, нищо сложно отново, просто по-тъмен цвят. По-тъмен цвят за тази част, която е отзад за косата, може да си добавите към вашият розов цвят просто лилаво и ще стане ето това. Също така го поставяте и в ъглите, отдолу под короната и... Оле, само аз ли чух това, което казах? Окей. Използвах същия цвят, който използвах за Джейк, за короната на сладкодъвка, което беше шестица от тотото. Гайс, аз отново направих беля за пореден път. Тук имаше вода, която разлях зад прозореца. Всичко отиде в кабелите на лаптопа и в разходителя. И как не направих късо съединение? Отново, защо всеки път? Толкова ли е трудно, просто искам да си завърша рисунката. За какво всеки път трябва да разливам, да горя? Изгасих свещите, махнах водите, всичко, писна ми. Тази рисунка ще се завърши без значение какво става тук. Ето тук, след 3 дена борба, вече съм готов.
Не забравяйте да харесате преди да видите крайния резултат, да ударите subscribe бутона и да оставите вашите рисунки на имейла, който ви казах, за да мога да ви роустна. Това е от мен всичко за сега. Благодаря, че бяхте с мен. Насладете се на финала.